Представете си, че сте на 17. Кожата ви е гладка като магистрала на ГЕРБ, черния ви дроб по-силен от желанието за живот, а в тълковния речник срещу думата ад има снимка на вашето училище. Единствената разлика между него и гробището е, че въпреки че и на двете места сте духовно мъртви, на едното поне може да си починете. Най-набираните номера в телефона ви са Плаза Илюжен и 33. Кръвното налягане е просто концепция, а най-близката ви среща с болнична обстановка е престоя ви в токсикологията. Житейският ви път е с дължината на учебник по история в Северна Македония, а единствената разлика за вас между човека над 30 и полезното изкопаемо е в коефициента на полезно действие. Това е позицията, в която през 2018 се намираше нашата лирическа героиня. И както може би знаете от част 1, на нея и предстоеше да вземе съдбоносно решение. Тук е моментът, в който ако бях добър ютубър, щях да ви подканя да гледате част 1. Само че както виждате от заглавието на това видео, аз не съм добър ютубър. За сметка на това пък съм що годе добър сценарист. Приятно гледане! Другари, всеки научен труд започва с дефиниции. Работи инфлуенсър, много интересно. Даже промотира някакви чайове чудесно. Инфлуенсъри. Както казваше един много известен руски социолог Андрей Фурсов, това не е друга цивилизация, това е друго човечество. Инфлуенсър сцената е странно нещо. И в момента тя е най-малкото доминирана от хора с психопатни нагласи. Инфлуенсърите могат да бъдат всичко. Забавни, чаровни, креативни. Някои са много богати. Дразнещи, емоционални. Най-много са безработните. Всякакви. Но най-подвеждащото е, че психопатите могат да бъдат очарователни. Оценяван на 21 милиарда долара, инфлуенсър маркетингът е един от стълбовете на съвременната всепозволяваща корнокопия. Превеждам на прост български език. Потребителска цивилизация. Потребителската цивилизация означава, че човек се превръща в структура от потребности. Дори когато нямаш такива, нищо ти ги създадем. Чрез неспирен поток от реклами. И докато половината инфлуенсъри не спират да ви се молят да дадат нещо в PayPal, Patreon, PayPal, Revolut, PayPal е Revolut, и Patreon, дарете ни в Revolut, PayPal е Revolut, да дадат нещо в PayPal, Revolut, и Patreon, PayPal е и Patreon, PayPal и Revolut. Няма да ви моля за дарение. Ясно, че няма стане. Зарязахте. Не решават никакви проблеми с тия $5. За един час предаване на живо в YouTube, 50 лева. Благодаря ти, Мариана. Не се оплаквай, Карбовски. Ясно, че няма стане. Другата половина изкарва минималната работна заплата с едно стори. Да. Което означава, пак казвам, че другата половина не са бедни. Те може доброволно да са безработни. Аз съм различна порода, правя всичко за лична изгода. Според все повече изследвания, инфлуенсърите и психопатите споделят някои сходни макиавелистки характеристики от тъмната триада. И общото помежду им е, че са страшно манипулативни. Ранени бебета. А те са повърхностен чар, липса на емпатия и чувство за вина, егоизъм, чести лъжи, неразбиране на установените социални норми и граници. Инфлуенсърите са способни безцеремонно да излагат на показ деня си, дома си, училището, университета, работното си място, банковата си сметка, любимите си хора, раждането на децата си. Боже мой. Как така го правят? Без да се замислят даже. Изключително лесно. Защото нямат собствена духовна конституция. И хич не им пука, че вчера са ни ментили за едно, а днес за обратното. Не е случайно, че ни ги натрапват сутрин, обед и вечер от екраните. Това е схемата. Да свикнем с тях като с отрова, която размеква мозъците ни без да се усети. И не сме ли доста готини? Вземете, оценете ни, лекнете ни, хранете ни. Но в цялата тази ситуация най-интересното нещо, което е как останалите ги следват всички тия откачалки. Докато вие сте заети да ги осъждате, 12 годишните им фенове попиват всяка тяхна дума. Бейби, ти си ми в главата, рататата. Това се нарича на руски медицински обезьяничет. Както маймуната имитира без да разбира, това го правят и те. А каква е вашата роля? А ние, натикани в ролята на зашеметена публика, консумираме покорно безсрамието във всичките му агрегатни състояния. Дори и в момента. Ты радост моей жизни, Флора. След като дефинирахме какво представлява явлението инфлуенсър, нека видим и психопрофила на момичето, което предстои да се присъедини в клуба им. Тя е особен
политико-психологически феномен. Пред нас имаме един човек, сменил 6 училища за 12 години, в които почти винаги е бил на дъното на социалната иерархия. Трогателно, наистина трогателно. Почвам да плача. Човек с 10 неуспешни творчески начинания. За 7 години. Плача. Това е бъдещата ни звезда. Какво може да се обърка? Пази Боже, сляпо да проблема. Престоя си в YouTube от 2018 до сега, аз разделям на 5 основни ютубери, които ще разгледаме детайлно за целите на нашето изследване. В крайна сметка трябва да правим разлика между различните хора в различните периоди. Във всяко едно интервю, което съм давала до сега, като рудиментарна причина за съществуването на този канал, бива посочена носталгията към България и българщината. Логиката беше следната. Когато отидох в Англия, разбрах едно много важно нещо за себе си, че не искам да съм в Англия. Кралица. Тъй като бях единствената българка в цялото ми училище, много ми липсваше да говоря на български. И съответно реших да си създам YouTube канал. Защото исках да поддържам контакт с България. И да си говоря на български, да си общувам с Българи и българки и българчета. И да чета български коментари, че България страшно много ми липсва. Патриотичен проект. И в действителност бихме могли да приложим много емпирични доказателства, които да подкрепят тази теза. Видеа като 10 причини да не живеете в Англия. Аз не харесвам Англия. Ние сме врагове с англичани. Как да оцелеем сами в чужбина. Накарайте приятелите си да обичат България. Ма какво значи да ги караме? То е повече от ясно. Bulgaria is great. Read this. That's actually not interesting. Read this about Bulgaria. Непопулярни мнения. Най-мразя да чуя коментар от сорта на това може да се случи само в България. В Англия също има бокуци. 10 разлики между училището в Англия и България. Английската система е много странна. Общото не е като в България. България над всичко. Затвърждават шовинистичните настроения у младата патриотична надежда. Със светогледа на чалгар и на пишман патриот. Само че има и една причина, която никога не съм признавала до сега, може би дори пред себе си. Аз започнах този YouTube канал, защото исках да сложа край на фантасмагоричния си съчинен живот. Най-после да кажеш истината. И да започна да живея истински такъв. Преди всичко ние трябва да бъдем субекти на собствения си живот. Поддръжката на фантазиите ми излизаше твърде скъпо и времеемко, като към цитирания момент вече не разполагах нито със средствата, нито с енергията да продължа да залъгвам всички други, но не и себе си. Харесва ми и най-грозната истина на фона на красивата лъжа. Затова си казах. Бе, другарки, кого лъжеш ти? Впрочем, ако направим един литературен анализ на YouTube творчеството ми към онзи период, мога дори да го докажа. Но за целта ще трябва да се пренесем в бъдещето. Welcome to Bulgaria! След поредното успешно управление на министър-председателят Флора Стратиева, страната отново е с рекордни показатели, а брутният вътрешен продукт надхвърли квадрилион щатски долара. Германската автоиндустрия изпрати протестна нота към българското правителство, цитирайки недостатъчна производствена мощност на фона на постоянно нарастващото потребление на Г-класи от българските пенсионери. В страната се очакват първите протести от години, организирани от бившите служители на Бюрото по труда и безработицата, което наскоро бе закрито след пълното елиминиране на безработицата в страната, като служителите му бяха съкратени, превръщайки се на практика в единствените безработни хора в държавата. А днес, на националния празник 9 май, предстои учениците да държат матура по дигитални науки. Тук са на темите. Ранна английска флора. Анализирайте основните теми в YouTube творчеството на ранната флора в периода на генезиса на YouTube канала и през 2018 година. Според множество критици, основните теми, които нашата уважаема лидерка и министър-председател засяга в своите ранни произведения и творчество, са за социалните различия между английския бики начин на живот и българския му еквивалент. Има и още. Ако се вгледаме дълбоко в посланията на Флора в първите видеа, бихме могли да установим една консистентно присъстваща взаимовръзка между темите за бедност и богатство, успех и безславие. Дайте пример. В видеото "Един ден от живота ми в пансион", на 7-та минута Флора използва песента "You and I" на Nate Good. В избрания от Флора отказ певецът изразява своето желание да забогатее и да закупи имот на родителите си в Южна Франция. Изборът на точно този отказ е показателен за амбицията на ранната Флора да се отласне от дъното на социалната иерархия и да заживее живота си в холство, лукс и разкош. Защото минималната заплата не е цел в живота на един човек. През първия
си месец и половина в YouTube нямах особен успех. Никакво движение. 12 гледания, човек! Ужас! А колко бяха апостолите на Исус Христос, ви питам? И единият даже беше предател. Видеята ми преминаваха под патронажа на социалните различия между Англия и България и имаха около 300-400 гледания, основно от мои съученици. Да не забравяме, че имах и доста съученици, като човек сменил 6 училища за 12 години. Те най-често обаче ме гледаха основно, за да ми се подиграват. Няма да им казвам имената, те си знаят кои са. Всяко следващо видео обаче се забелязваше и значително подобрение на нивото на обработката. От поставянето на надписи и картинки, Колко малумни надписи на английски има са. през звуковото оформление, та до меметата и лирическите отклонения. Ту Бойко, ту Корнелия. Усещах как всяко видео аспирациите ми за успех стават все по-големи и по-големи, макар и гледанията да си стояха закотвани на 400. Тъй като семейството ми не подкрепеше ютубърските ми начинания, често пъти на вечерната софра се заформяха две основни интерпретации на малкото гледания в канала ми. От едната страна бях аз. Четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа 120 души. Четата на Ботев нямат 200 души. Априлското въстание нямат и 10 000 души. А от другата, разбира се, седеше баща ми. Извинявайте, но по тази логика аз си правих една сметка и аз мога да излеза с моите секретарки, счетоводителки, чистачка. Сигурно ще събера повече от 200 човека. Но един ден, на 31 юли 2018, месец и половина след като бях започнала да се занимавам с YouTube, се случи нещо неочаквано. Здравейте хора! Исках само да благодаря на новите си абонати в YouTube. Вчера вечерта, като си легнах, имах 500 абоната, а днес, като се събудих сутринта, имах 750. Аз наистина не знам какво се случи. Което е ненормално. Не можете да си представите каква емоция. YouTube беше започнал да препоръчва първото ми видео "Германци реагират на българска чалга" И се лансира с алгоритми, които го тикат напред. То беше отвоило своите 5000 показвания и беше стигнало до 10 000. И трябва да ви кажа, че това се случи в рамките на 2 часа. Абонатите ми скочиха от 500 на 700, Браво! от 700 на 1000, Браво! от 1000 на 2000 в рамките на седмица. Браво! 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 Това е жестоко. В този период пламенността и мотивацията да докажа на близкото си обкръжение, Аз ще имам много абонати! Това ще е успешен проект! а и на новопоявилите се хейтери, които не одобряваха начина ми на обработка, Хейтерите тук ще започнат да ви обвиняват, че сте изрязали, махнали, сложили. че това няма да е поредното ми провалено и осуетено безславно интернет начинание, Така, и какво ще е по-различното? Не, различно е. Кое е различно? Ние и сега беше толкова висока, че успявах да поддържам качвания на седмична база, дори с някои изключения, в които успявах да скалъпвам и по 2 видеа на седмица, представяте ли си? Известно време всяка седмица правеше по 2. Нищо, това тя вече не е в състояние да направи. Първичната инерция на ютубърското ми начало е нещо, към което гледам с носталгия и меланхолия и до ден днешен. Колосални количества монстър, Кръв, пот и сълзи. десетки безсънни нощи, Огромна жажда за власт. множество идеи, коя от коя по-нелепи. И сякаш умората просто не съществуваше. Тъй като човек на 20 години, че на 30 си мисли, че е практически безсмъртен. След германците, видеята, които последваха, не набираха кой знае каква скорост, но все пак имаха някакви гледания и успявах да качвам абонати с умерен темп. Като основната ми ракета носител все още бяха германците, които реагират на Отровна мутро чалга. Докато не дойде и втория ми пробив с веган за един ден в Макдоналдс. Това не е веганско. Бих му дала 8 от 10. Почти перфектно, ако имаше месо. Това си причина защо хората не харесват вегани. Което вдигна значително абонатите ми и те преминаха психическата граница от 5000 души. Вау, респект! Последва и първото ми видео в престижната седмична YouTube класация Trending. Тази висока оценка от американските чиновници. Това видео също е една повратна точка в целия ми канал, тъй като то маркира началото на ерата на в обработката. На кое? В обработката. Да, знам, че е кринж, ще продължа да го ползвам. Споменах ви как във всяко едно видео, напълно обективно казано, нивото на обработката се покачваше и качеството на видеята се вдигаше. 10 причини да не живеете в Англия е първото видео, което се доближава, но не много, до монтажния стил, който прилагам и до днес. Днес учителя ми попита: ти ли се е случвало да бръкнеш с отвертка в контакта? Или си олигофрен, или не знам. Аз бях като... С олигофрени не ми се говори. Един модел, който предстоеше тепърва да изгради изцяло канала ми. Това е абсолютно съзнателен модел. Трябва да ви кажа, че тази обработка, която сега обожавате, не се радваше на особено ласкави отзиви и славословия през първите няколко месеца от съществуването си. То са попържни клетви, епитети, приписани сякаш от
стената на гарова тоалетна. Мненията варираха в двата полюса и докато една малка прогресивна част от YouTube обществото бяха влюбени в нея, значителна част от пълчищата от ботове, пълчищата от тролове, професионални лъжци и обикновени тапанари ме тормозеха на ежедневна база, без никой да ги пита, да се откажа от нея и да обработвам като всички останали ютубъри. Но в крайна сметка това не означава, че аз трябва да се съобразявам с тези. Като човек, който работи в БНТ, никога не бих си позволила от моята уста да излязат обидни думи и квалификации за български граждани и данъкоплатци, пък видите и анонимници. А папи? Кордисани мишки, кокорбаши, пиклювци, хлебарки, лузери. По принцип това са групи от хора, които няма да постигнат нищо съществено в живота си, но са добри средни изпълнители. Ще получават минимална работна заплата. Я хочу еще, я плачу еще. Хейтер, как дела? Първоначално доста ме болеше от тези отзиви, тъй като отделях значително повече време от колегите си, за да получа накрая 15 коментара. Какво е това видео, бе, човек? Откажи си, стани като всички други. И тогава защо да работиш повече, ако ще получиш като този, който мързелува? Никой не ви кара да гледате видеята ми, има 1000 други ютубъри, които обработват по различен начин. Защо подявалите сте моя канал? Бай! Винаги ще бъда верен на себе си. Слава Богу, не го направих. За което и не съжалявам. Защото иначе в момента нямаше да седя тук и да ви разказвам тази история. И така и стана. През 2018 в ранната английска флора ера успях да кача 16 видеа в рамките на 7 месеца. До края на годината имах около 16 000 абонати. Добри темпове, но... Формално и екстернално началото на този период бива дадено на 13 януари 2019 с видеото, когато емигрантите се връщат в България. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks, don't mind me. Което поставя основите на една нова ера в обработката. Зад кулисите обаче това видео бива произведено основно на Коледа 2018. Това бе първата от станалите вече традиция капиталистически коледи, работа по време на празници, които прекарвах като класически компютърен крепостник, което е правилно. Като работохолизмът ми стремглаво ме дисасоциираше от живата действителност. Това е много добър пример. 24-часовите маратони с монстър в ръка и идеи в глава бяха бач на благоговеенето ми пред капиталистическото светоусещане. Точно така. А бялото 500 мл кенче с съмнителна течност се превърна в знаме на труда. Символ на успехите, символ на стабилността и на растежа. От тогава насам, впрочем, чрез някаква чрезмерна ирония на съдбата и Всевишния, винаги съм работила най-съсредоточено и осторожно по новите си проекти в дните около и на самата Коледа. Защото на Коледа ще има работа. Хората да свикат, че трябва да се работи. Не знам защо така се случва. Може би, защото винаги искам да свърша видеото преди Коледа, защото искам на Коледа да имам качено ново видео, обаче никога не се случва и затова. Dow Jones 50 пункта нагоре, NASDAQ 0,3% спад. Джереми, на линия ли си? Джереми, тук ли си? Джереми! Но от тук до нацисткия блян за един народ, една държава и един водач, крачката е малка. Впрочем, ето ви един интересен факт за това видео, който според мен е показателен за онази тъй възторжена, на моменти дори фанатична и сектантска старателност и мотивация, които строяха от Флора в встъпителните периоди на нейното YouTube творчество. Войсоверите на това видео са записвани буквално 2 или 3 часа след като си счупих кръка. Да, бях работила цялата Коледа, видеото беше на 90% готово, единствено трябваше да се запишат войсовери на някои места и да се сложи музика на други такива. Петък вечер, Озвестри, не Великобритания. Овце, крави, природа. Флора се спъва и пада, счупва си кръка. И оттам насетне вече, понеже англичаните са известни мърсници. Обаче британците, понеже са такъв велик народ, бяха някакво като... Разбирам, че ви боли, но това си е ваш проблем. Не можеш ли да изчакаш до понеделник за твоята счупена кост? Те са над тези неща. Те гледат на нас, българите, като на презрени плебеи. Понеже в петък вечер селската болница не работи и не ни се кара чак до Манчестър. Те са велики прагматици за западняците. Пък и то надали е чак счупено. Мисли позитивно.
качествено здравеопазване. И аз бях някой като... Какви негодници! Както казахте, са мръсниците на Европа. И си викам хубаво, ще чакам до понеделник. Аз още не бях сигурна, че е счупено. Това беше, може би, най-болезненото ми физическо преживяване в живота до този момент. Обаче си казах, хайде сега. Айде сега. Не му е сега времето. Поне видеото да си завърша и да го качвам, за да имам поне една радост на весь живот. И какво стане? Болката беше умопомрачителна. Но ума ми явно не беше достатъчно помрачен, тъй като последваха 2 часа опити да запиша този voice-over без да звуча като прасе на заколение. Хайде, Фора, стегни се. 2 минути. Но британците в никакъв случай. Но британците в никакъв случай не бяха виновни, че са зародили. Фора, може би проблема е, че британците винаги са виновни. Буквално. Ама те са такива, те са отвратителни. Мога го. Но британците в никакъв случай не бяха виновни. Те гледат на нас отгоре като от самолет. За тях ние сме аборигени. Но британците в никакъв случай не бяха виновни, че са се родили в тази неуредена селска държава. Все пак, не всеки има късмета да е роден в държава с неизмеримо високи доходи, нулева престъпност, несъществуваща безработица и неимоверно честни политици. Безапелационната мотивация, която имах в онзи период на кариерата си, води до резултати, до ръстове, успехи, води до популяризиране на българското. И до ден днешен ме удивлява. И си има име. Малко пропаганда. Американците му казват hustle culture, rise and grind менталитет. Да живееш, за да работиш и да работиш докато умреш. А на българска почва за основен агитпропчик на хъсъл културата бихме могли да посочим господин Васил Георгиев Велев. Затова и реших, че българският термин за това явление от тук насетне ще наричаме велевизъм. Посланието на господин Велев към аудиторията е съвсем просто. Да работим повече. Трябва да работим повече. Работи повече. Няма безработни, има хора, на които не им се работи. Ако не ги мързи, да се работи повече. ще се работи. Събота и неделя се работи също. Хората не ходят на работа, не искат да работят. Велевизма издига на пиедестал кариеризма и работохолизма. Това е основното правило на капитализма. Поклонниците на това движение вярват, че безконечната работа, ината, стреса, целеустремеността, преумората и жертвата на всички излишни екстри са единствения път към постигането на житейските цели. Това е твърда наша убеденост. Забавление! Не му е сега времето. Уикенд! Губим 2 работни дни. Личен живот! Това е абсолютно ненужно и стагниращо. През призмата на Инстаграм, велевизма изглежда така. Да станеш сутрин в 6 часа, да отидеш да бягаш 10 км в парка, след това да направиш 50 лицеви опори и след това прочетеш 500 страници. Ние, велевистите! Защо да не сме истинско движение? Имаме си водач. Един от най-добрите експерти, с които България разполага. Искам всеки от вас, който е седял до 4 сутринта да работи, да пише домашни, есета, задаскал, университета, да напише коментар, хаштаг аз съм велевист. И сложиме край на тази пропаганда. Последваха още 2 видеа, преди да стигнем до качването на най-известното ми видео до сега. Здравейте, YouTube приятели! Аз съм Флора. Не ни пука. Както всички вече знаете. Честно да ви кажа, нямам представа. Концепцията на това видео, шеги по телефона, не беше извънредно оригинална. Средно посредствена по своя характер. Но в обработката в това видео достигна своя епохален пик. Какво трябва да знаете? Това не е ли проблем на държавата? Каква ви е работата ви? Седите си на газете цял ден и нищо не правите. Ще ви нарека пасивен педерас. Извинявайте, обаче вие в момента ме обиждате. Сиктор бе, педерас. Привличайки изцяло нова аудитория, която, по техни думи, не го казвам аз, никога не беше виждала такова нещо в българския YouTube. Защото такова нещо в България със сигурност не се е случило, в Европа не съм чул да имат. Макар и да не споделям гледището на аудиторията си, която недвусмислено и отчетливо е изразила предпочитанието си към това видео под формата на над 700 000 гледания, но това е абсолютен хит. Коронясвайки го като най-успешното в канала ми, аз много го обичам. Дори и спрямо сегашните си монтажни стандарти, мога да заявя, че това видео е един своеобразен късометражен шедьовър на инженерната YouTube мисъл. И забавлява публиката и до ден днешен. За да се върнем все пак към изконния въпрос защо спрях да качвам видеа, е важно да се отбележи, че в този времеви диапазон през 2019 дупките между отделните видеа стават все по-осезаеми. От февруари на май, от май на август. А това е все още втората година от
в моето ютубърство. А то ще става все по-зле. На този етап обаче това некачване би могло да бъде отдадено на няколко различни фактора. Както се казва, по уважителни причини. Сред които матурите ми за 12-ти клас в Англия, участието ми в най-различни клубове и извънкласни дейности, капитализма, социализма, 4-те годишни времена, еврейския заговор, множеството ми скандали с англичаните, тинейджърската ми депресия, управлението на Иван Костов от 97 до 2001, каквото там друго се сетите, и колосалното вдигане на нивото на фулобработката. Но не и собственият ти мързел, безгръбначие, липсата на дисциплина и всякакви други такива неприятни неща. На 8 юни 2019, което всъщност е рождения ден на канала, една година след началото на ютубърството си, ние имаме с какво да се похвалим. Достигнах 40 000 абоната. Видеото, което последва, бе когато емигрантите напускат България. Абе, това Берлинската стена ли? Ей, дали не мога да помоля някой да ме снима пред тази Берлинска стена? Аз съм я виждала толкова. Ама чакай, аз не съм в Берлин, аз съм в Мюнхен. Не знам да плача ли, да се смея ли. И до ден днешен това видео си остава материализираният епитом на YouTube прогреса ми. Каквото и да означава това. Макар и да не е най-гледаното, то си остава най-обичаното от мен. Това ми е любимото. Както и най-успешното видео в кариерата ми. Любимото. Огледалци на стената. Коя е най-красива на земята? Тази дама е една психопатка. Няма да говоря за нейното маймунско лице с чене, което е штръкнало като зейнало чекмедже. От 46 000 абоната към момента на качване, Кемп катапултира канала ми до близо 60 000 в рамките на един месец. Първите няколко дни след качването му, моят канал растеше с по 1000 души на ден. Абонатите летяха толкова стремглаво нагоре. Спомням си, че при достигането на 50 000 абоната бях с Боян и на 49 900 реших да отида до тоалетната, за да може да се завърна и да заснема сублимния момент точно на 50 000. Повтарям, отидох на 49 900. Нямаше ме 1-2 минути. Когато се върнах, абонатите вече бяха 50 022. 122 абоната в рамките на 1-2 минути. И сега тук пак, за да изпаднем, ако искаш, в тази носталгия на миналото малко. Нека се върнем в тези прекрасни времена. Да охкаме по това, какво беше едно време. И да ги живеем отново. Няма да ме хванеш, тъбот. Не е то леденая синева. Онзи момент беше хубав. Беше истински. Завърших си пансиона в Кръвария, взех си дипломата, събрах си нещата. 2 години мъчение. Тръгват си. Чао. И демонстративно изпълних желанието на бумърското съсловие под видеята ми, които се правят на много знаещи и много разбиращи, и които поради липсата на усет за сарказъм и ирония, всичките тези дебилобузи, чичаци и лелки настояваха, че като толкова много не ти харесва в Англия, ми вземе се върни в България. Айде марш от тук. Еми ето, направих го. Официално и триумфално се завърнах в България през август 2019. Аз съм се върнал от чужбина, защото милея за България и искам нещо да направя. И месец по-късно се записах да уча журналистика в Нов български университет. За съжаление. В края на 2019, на 17 декември, преживях едно от най-травматичните си онлайн премеждия за периода на съществуването на YouTube канала ми. Знаете се какво говоря. Падането на флора под хакерско робство за период от 28 дни. Тъмни времена в историята, към които честно казано не ми се връща, но само искам да кажа, че когато аз управлявам един ден, 17 декември ще бъде обявен като официален ден на траур и ще се отбелязва с тъга и усмихването ще бъде забранено. И който го прави, ще си получи заслужено. И полицията на настроенията ще следи за спазването на благоприличие в този най-тъжен ден в републиката. Неудобните на режима аут, на съд, под ножа или в карцера, другите в затвора, или с новичок, или в Белене, или в лудница. Какви други закони планираш за 2044? И в тази връзка, като казах престъпление, уважаеми сънародници, да не се абонирате за моя канал. 10 дена с теб под карантина, а вече струва ми се, че е година. За Флора 2020 започна без YouTube канал. Това е катастрофа. За да продължи напред все пак, в случай, че YouTube не й върнат канала, Флора прибягна до създаването на свой YouTube наследник. Флорчето, където качва новогодишно обращение от бъдещия президент 2020. Уникално видеообращение към правителството да строите магистрали и нови електроцентрали. Министрите с по-малко апартаменти в колиби ли да живеят? Не казвам да са бедни студенти, но все пак да няма такива прецеденти.
Това не е ваша работа. Това поставя фундамента на култовата поредица новогодишни обращения от бъдещия президент, качени 2 седмици след Нова година. Една тенденция, която очакваме да бъде и през следващата година. А от новата година, дали пред урните, парламента, Площадите. дали с правителството, с протеста или на барикадите. Всичко е в ръцете на младите. Въпреки че понякога младите с един мироглед, Баш па ние ли ще оправим този свет? продължили своето редовно излъчване едва 2 години, до прекъсването през 2022. Чакаме от 22 година, то вече сме второто полугодие на 24-та. Тази, да го наречем традиция, щеше да бъде продължена в началото на 2023, когато заснех видео на име новогодишно обращение от бъдещия президент 2023 Сурва весела година. Само че се питам, коя точно година всъщност и честитим? Добре ли, Люба, пропуснала съм една година, какво толкова, нека все пак продължим. Тая година имам много неща, които ме смущават. Дайте да започваме с нещата, които ни обединяват. Фирмата да бачка на пълни обороти, а в чекмеджето Кючета, банкноти. уважаеми политици. И докато сметката ви не излиза, държавата е в толкова дълбока криза. Никой не му се управлява. От избори на избори, Люба, все по-тъпо става. Което обаче не обработих на време и съответно не качих. Това е недопустимо според мен за един държавен глава. Защото, кажете го вие, Мързите. защото вече почти не качвам видеа. Но в ребуса обаче се пита защо. Със сигурност е вина на световния еврейски заговор, то сме годен. За да стигнем до отговора, нека не се отклоняваме. А не можеш да се изправиш пред огледалото и да кажеш нещо поне пред себе си. Не съм талантлив, толкова мога. Нямам собствена мисъл. Рефлексията ми върху светът е взето назаем от чужди образци, чужди моди. Не си прав. На 15 януари 2020 Пора получава най-радостната вест в ютубърския си професионален живот до момента. Пусни видео. Действието се развива около полунощ. Температурите са под нулата, но младата Флора преживява кулминация на нейната екзалтация. Окъпана в шампанско и сълзи. Турвайки се през глава да тича насред напрашените софийски улици и нощния столичен трафик. Хора! YouTube ми върнаха канала. Повтарям, върнаха Флора възкръсна от гроба. Ревях и обикалях тези улици, когато ми взеха канала. И, разбира се, YouTube веднага си реагира. И сега ми го върнаха, наистина. Реклама. Знаете ли какво е чувството след години неуспешни опити за социална интеграция и безцелно лутане из дебрите на живота да намерите вашето призвание, което изпълва дните ви със смисъл, набавя на същото количество ендорфини за мозъка ви, осигурява ви огромни доходи и създава безспорна добавена стойност за обществото? Трябва да кажете да, иначе няма как да продължим рекламата. Имате идея, мечта, план, концепция. Намирате верни другари, с които да я реализирате. Създавате компания. Компанията тръгва добре, развива се, расте, става еднорог. Превземате пазара. Ставате милиардери, влизате в Forbes, пропътувате света. От Лом до Лондон, от Перник до Париж, от Хасково до Хонг-Конг, от Видин до Вашингтон, от Монтана до Монтана. Купувате си 500-метрова яхта, джет, частен самолет, къща на Малдивите, плащате външния дълг на България. И изведнъж, докато сте на върха на света, получавате обаждане от служител на сатаната. Забравили сте да подадете справката по член 73 от ЗДДФЛ или дори по-лошо. Декларацията по член 55/201 от ЗКПО или най-лошото годишната данъчна декларация по член 92 от ЗКПО. Това вече е скандално и вие сте малко некадърни. Вместо да седите на яхтата си в Дубай, да планирате сделка със стойността на БВП-то на Северна Македония, да развивате вашите проекти за трилиони долари и да дарявате крупни суми за благотворителност в опит да изкупите капиталистическите си грехове, вие седите с празен поглед вперен в сайта на НАП и се чуете как да попълните скапаната декларация по ДДС. И само като си помислите, че нищо от това нямаше да се случи, ако работехте с Веда Акаунтинг. Най-добрата счетоводна къща в България, пълна с професионалисти, които се грижат за вашите скъпоценни финанси, с канско усърдие и неуморим ентусиазъм. Ако не ми вярвате, просто ги погледнете и вижте щастието изписано на лицата им, вълнението, с което попълват екселските си таблици, сериозността, с която вземат решения за бъдещето и финансите ви, докато си цъкат CS и Супер Марио. Тези хора са винаги готови да ви помогнат по всяко време. Да поддържат вашето счетоводство, да се грижат за пейрола, данъците и документите, които трябва да подадете по ЗФРХ, ЧШ, КЛМНО, ПРСТОФХ, да предлагат нужната помощ и подкрепа за развитието на бизнеса ви, така както го правят с над 400 от най-добрите и смислени компании в България. Затова не губете повече време и се обърнете към Веда Акаунтинг. Реклама.
По времето на Златния век, под майсторското редакторско око на многозаслужилия народен артист, обработващата фора 2.0, бял свят виждат хетерогенни късометражни шедьоври, които са впечатляващи. Дайте Оскар, ето и богиня! Словно кукла Барби на витрине. Хочет главную роль в картине. Я как Федерико Феллини. Края на 2020 година, под патронажа на третото правителство на Бойко Борисов, здравни експерти като генерал Мотавчийски, Ангел Кунчев и Асен Балтов и есенно-зимната карантина, фора преживява най-интензивния си период на качване. През него младата ютубърка беляза много добри резултати. Имаме най-високия ръст на експорта, най-висок ръст на възнагражденията. Винаги реферирам към 2020 като най-силната ми година в YouTube. Златно време. Последните 3 месеца от нея фора качва 7 видеа. И ще кажете, не може да бъде. И то наистина добри. Изискват поздравления. Мръзна ми да ги гледа от тези политици. Корнелия Нинова се е скрила под дивана. Добър ден, другарки и другари. Кофта е червена, харесва ми, да, но и синьото е. Не е за подценяване, ако можем така да кажем. Не можем и не искаме. Знам какво си мислите. Фора, ти добре ли си? Трето видео за този месец. Безпрецедентно, повтарям, безпрецедентно. Ако ме снимаш тук пред тези семена, дали хората ще решат, че съм в Дубай? Остава да намерим някаква нейна снимка. Не. Моля. Не. Защо? Не. Това не е аргумент. Нямам търпение да видя как ще реагират в университета. На мен е ясно, че веднага ще бъдат срещу мене. Като видят, че всички са избрали Мартин Лутър Кинг или Тед Толкс или Бил Гейтс, аз съм избрала Георги Димитров. Това, което аз правя, представлява до известна степен самоубийство. Това е най-малката питка, която съм виждала в живота си. О, това е нашата питка, другари. Това е дъното. Много често, когато си поставят цел за качване на видео, в главата ми е заседнала онази обработваща фора от 2020, която е способна да снима видео на 21 декември, да вложи 80 часа обработка в рамките на 5 дена, за да го качи на 26. Така е, обаче има един основен принцип в социалните науки. От частни случаи не може да правите генерални изводи. Още малко пропаганда. Ceteris paribus е често използван латински израз, означаващ При равни други условия. Този израз се използва като указание, че дадена промяна има точно определено следствие, ако останалите фактори останат непроменени. Какво означава това? В моята глава, при равни други условия, т.е. ако нищо непредвидено не ми се случи, примерно не ми възложат някоя задача от БНТ, Само му казвам Ева на бой. Краднал, ама е направил. ако не се наложи да предам някое задание или да ходя на изпит в университета, ако не съм в лошо настроение и просто да не ми се обработва. Много ако. Технически, на теория, Ако всичко това се случи, по-скоро, по досегашната логика, аз съм способна да кача едно видео с 80 или 100 часа обработка в рамките на 5 дни. на теория на практика е така, но действително си иначе. При равни други условия. Само че в икономиката, другари, а и в живота, почти никога няма равни други условия. Значи първо в историята няма ако. Винаги нещо се обърква. Математически сметката не излиза. Изчисленията ми се оказват грешни и често се озовавам в ситуация да обещавам видео за определена дата, а видео на практика да няма. И това не е било веднъж и два пъти. Когато правите една грешка е добре. Когато правите две грешки, това вече почва да става подозрително. Когато грешките станат повече от 3, тогава вече това е диагноза. На 13 януари 2021 с последни напани на силите ми, които бяха на своя исторически предел, бе качен и последния шедьовър от периода на Златния век. Но от януари нататък се видя, че нещо не е наред. Когато бях едва ли не хлапе, кариера знаех вече как се прави. Едно мразовито февруарско утро през далечната 2021 година виелицата свистеше под прозорците на апартамента ми, сякаш изпращаше сигнали с морзов код на дръзналите да покажат носовете си в зимното време столичани. Снежинките танцуваха из влажния въздух, сякаш играеха зимен танц под потъмнелия от облаци небосклон, нежно струпвайки се на купчина по непочистените от столична община софийски заледени улици. Майка ми седна до мен на закуска, погледна ме и ми каза: замислял ли си се някога, че преобладаващата част от човечеството по света ходи на работа? Моля. В България, в Съединените щати, в Русия, в Африка, в Латинска Америка, в Европа и Азия хората се трудят, за да се прехранват. Не разбирам на къде биеш, отвърнах аз. Те сключват трудови договори, имат работно място, работно време, получават заплати, ползват почивки и отпуски. Скука, нали?
Този разговор се загнезди в ума ми и само месец по-късно, когато един слънчев ден получих покана от БНТ да проведа работна среща с тях. Почти започнах да заеквам. Каква среща? Защо? Кога? С неимоверна радост заприпках към Сан Стефано 29. So left to three, so left to three, to the work that we must do. March on in the workers' united front. И ти си работник ту. Как протече срещата? БНТ. Ирония. Шега. Моля, не ме уволнявайте. Ирония, ирония, ирония. Сарказъм, сарказъм. Значи, уточнявам, че никой от БНТ не е Ялшко Имбечорбял на срещата, просто тия кадри от филма на КНСБ бяха твърде добри, за да не ги ползвам. Просто безобидни шегички, които не са причина за уволнение. Нали? Предложиха ми да имам своя рубрика в техния YouTube канал, която веднъж седмично да обобщавам новините. Тя беше най-публично, прозрачно. Доста се зарадвах. Стана ли ви хубава? Бих казала, че да. Извисихте ли се? Сега чаква да съм се извисила и тук монтаж как се извисявам. И така започнах веднъж седмично да качвам видеа в канала на БНТ. Обработката на едно такова видео ми отнемаше от 15 до 20 часа, тъй като се стараех, а и БНТ изискваха от мен, да спазвам наложената ми до този момент стилистика и в обработката. Този, който плаща поръчва музиката, начин на нейното изпълнение. Към този момент личният ми канал в YouTube, двигателят на цялостното ми кариерно развитие, малко по малко започна да остава на заден план. Всяка година спад. Единствените неполитически видеа, които си проправиха път през 2021 бяха новогодишното обращение, оценявам всичките си бизнеси, продължението на транспорт-оценителската ми адженда с пътувам всички трамваи за един ден и пресъздавам топ снимките в българската политика. Това беше крайно недостатъчно. Но това, че нямаше неполитически видеа, далеч не означаваше, че няма видеа. През юли месец 2021 реализирах най-мащабния, именит, прославен, прочут, славен, известен, популярен, заслужил, личен, знатен, бележит, велик, виден, изтъкнат, голям. One eternity later. Чудесен, огромен, широко известен, удивителен инфлуенсърско-политически проект. Заболедуващата от токсичен запах наша политическа система. А именно. Той е! Неговото име е! Един ден всяка партия. Точно така. Без да преувеличавам, за мен един ден всяка партия наистина беше повратна точка в кариерата ми на абсолютно всеки фронт. Което за мен смятаме най-голямото ми сериозно постижение за 2021 година. Изведнъж от момичето, което правеше видеа в общежитието си в Англия за това колко мрази учителя си по икономика. Този господин, Как да го нарека вече? бих казал ненормалник. Изчерпаха ми се наистина думите. За мен е свиня. Утра! Бай хуй! Комплексар. Вече седях с хора, които реално определят развитието на икономиката. Както и всички други хора, които от дете до сега виждах само през екранчето. Самите дни преминаха доста хаотично, защото какво се случва обикновено през юни и юли? Има и изпити. Буквално знаеш ли колко е несериозно? Когато се разбереш с някой политик, който има планове, да му кажеш по средата на деня, аз трябва да тръгвам, защото имам изпит, аз ще съм като някакво бебе. По това време имах сесия в университета, което значително затрудняваше снимачния процес. И всичко това, докато съм в сесия. Аз съм на 21, а имам отговорност, че на 40 годишна и мозъка на 21 годишна. Аз не виждам как може да се оправи. И как ще се оправи? Сега е момента да ви разкажа малко сочни клюки от снимачния процес. Умна и красива, бягай от такива, все това повтарят ми. С Демократична България прекарахме реално 3 дни, но сред тях имаше един момент, който се отличи. Знаете, че много хора в България обичат да определят какво е истинска работа, моите момиче, истинска. И какво съответно не е. Да се върнем на тази любима тема. Когато си работил в неправителствения сектор, има доста хора, които не го виждат като истинска работа. Те са изпълзяли от разни фондации, живеят с чужди пари и смятат, че чуждите пари трябва да бъдат използвани за тях. Същото е и с инфлуенсърството. Това са хора, които не са работили нещо при живота си и не са изкарвали пари. Масово хората в България не
ни признават професията. И понеже за Христо Иванов често се говори, че е работил основно в НПО-та и съответно, нали, това не е истинска работа. Господин Иванов, създателя на бъдещата конституция, има работно време 0. И тъй като за мен се говорят същите неща, само че за YouTube... Аз не знам той дали има един работен ден. Има работно време 0. Викам си, ето това ще ни е обща тема. И двамата не сме имали истинска работа. Имаме общи неща. Това ще ни сближи. И му казвам така и така: Христо, за нас, инфлуенсърите, хората говорят едни неща, че не сме имали истинска работа, че само сме били хора, на които някой им плаща, за да играят лаладжи. Като разбира се, очаквах съответно отговор. Между другото, и за политиците стои този въпрос. Аз съм го преживял това нещо. Какво мислиш за тия твърдения, че инфлуенсърството не е работа? И той само ме поглежда и... Моля ви се, изцепва. Напълно съм съгласен. И то това инфлуенсърството, да ти кажа... И аз не го виждам като истинска работа. Знам, че това на много хора няма да се хареса. Ама, каква работа точно е това? Христо Иванов е поставил този въпрос, така ли? Да, това е едно от нещата, за които трябва да се разберете. При което аз съм като... Моля! Виждам, че се разминаваме очевидно с Христо Иванов. Аз дето отделям по 150 часа на едно видео. Ли нямам работа, бе, Христо? Извинявайте, ама това, как да кажа, то даже обидно да се коментира. Че на света е Корнелия само една. През годините много често съм била обвинявана, че съм цирковото кученце на Корнелия. Основно защото с Корнелия Нинова поддържаме много топли връзки. Имаме еднакъв стил на обличане. За всеки тя е модна икона. Четем еднакви книги. Най-много ми харесват, успокояват ме разказите на Елин Пелин. Имаме еднакви хобита. Примерно гроздобер. Ходим на еднакви почивки. Всяко лято ходехме на разкопки. Имаме еднакви интереси от детството. И за онези години, тинейджърските, разкопките са нещо много така любопитно, интересно. Имаме еднакъв смях. Ето така, с усмивка. И еднакъв вкус за песни. Значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони. Затова и не ми беше никак трудно да прекарам един ден с нея. Разбираме се. Всичко е много свободно и много приятелско помежду. Безсрамно лъжа, навик ми стана след моята пълна промяна. За Продължаваме промяната ще си изкажа впечатленията чрез една алитерация. Какво означава това? Прекараният период с Продължаваме промяната премина под патронажа на помпозната политическа поза. И това какво означава? С други думи. Много бавно, много трудно, с много усилия. Не ме разбирайте погрешно, нямам лоши впечатления, бяха много мили. Мога ли да те заснема за моят блог? Постоянно ми правиха комплименти колко съм велика. А между другото, те издържаха се, но аз съм звездата там. Аз мисля, че виж Но когато някой е толкова позитивен, постоянно се усмихва и говори неща за светлото бъдеще, просто ми иде да се гръмна. С патрони за глиган, както едно време пееше Колю Гилан. С патрони за глиган, както едно време пееше Колю Гилан. Мутри с Богом, няма вече шкафчета, кюлчета. Казвала съм го преди, ще го кажа и сега. Няма политик в републиката, който да има повече енергия от Мая Манолова. Даже прекалявам. Някой, ако има проблем, може примерно да е в Каспичан или във Варна или в Шумен. Аз просто зарязвам всичко и се втурвам. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Тошко Йорданов трябва да каже, че ми беше малко странно, че през целия разговор ме наричаше. Аз лично не знам защо. Люба, ти какво мислиш? Целта му беше явна като на типичен селски бек. Да иронизира женствеността и за сметка на твърдостта. Когато срещнах Бойко, за мене беше слънце той. Видеото с Бойко Борисов е едно от най-големите ми постижения в YouTube, тъй като чисто организационно е много сложно на 20 години с един гол YouTube канал един ден просто да чуеш Министър-председателят Борисов ви кани на среща. Същевременно е може би най-големият ми журналистически провал. Как протече интервюто с Бойко? Отидох, седнах на Мегдана, поръчахме си по едно кафе и си изговорихме каквото трябва. В момента, в който седнах до Бойко, доста се притесних, факт. Ма тогава си мълчеше, не беше смел. Дайте ми освен Слави Трифонов и Тошко, разпознаваеми лица. 5. Мога да кажа. 15 minutes later. За месец и половина какво вие запомните като млад човек на служебното правителство? Проверките на БВР, на язовир и така нататък. И две неща до тук, значи нищо. One long angry line later. Искаш ли нещо по-просто? За 5 години какво Румен Радев направи? Eventually. Вие, младите хора, виждате ли колко повърхностно? Но освен факта, че бях на 21 години, гледайки останалите интервюта на Бойко с журналисти, Въпросът ви не е коректен.
Ще търсите ли подкрепа? Въпросът ви не е коректен. От кого ще търсите подкрепа? Айде пак го повторете. От кого ще търсите подкрепа? Това е коректният въпрос. Изглежда, че и доста по-опитни хора от мен не се справят много по-добре с него. Дните, в които снимах един ден всяка партия, безапелационно бяха наистина очарователни. Аз снимам влога. Влога ти си истинска звезда. Дните, в които обработвах един ден всяка партия от друга страна, не знам дали това видео някога ще види бял свят. Сега ще видите много готино нещо. Какво означава воля? Как аз в момента рева и записвам весели войсовери, които да използвам там. Да правиш точно това, което цялото ти същество не желая. 42 часа без сън. По някаква причина компютъра ми пише, че не се зарежда. Хард диска проблеми, с батерията проблеми, с видеото проблеми. Както казва моя братовчет, който е компютърен специалист, за всички проблеми, които имате с компютъра, е виновно пред терминалното устройство. 45 часа без сън. – 47 часа без сън. В момента е 5 часа сутринта. Сега предстоят най-гадните часове. Винаги в това време тук ми се доспива 5-6 часа сутринта. Изплаках си очите, боли ме всичко, едва гледам. Много е сложно. Може да ви се струва сложно, но политиката не е елементарна работа. Който не иска да се занимава с политика, да прави банички. 49 часа без сън. Когато гледам мое видео, тук можеше да е по-добро, тук можеше да е по-добро, тук можеше да има друг ефект, а на другите хора на видеята не ги виждам по този начин. А пък за моите видеа винаги може по-добре, винаги може още повече. Дните, в които обработвах тези видеа, са едни от най-травмиращите ми спомени в живота. И ако някой преди се е съмнявал, сега вече е пределно ясно за какво става дума. 6 видеа за 4 дни. Които ме разбиха. Физическо и психическо натоварване от такъв порядък не съм преживявала никога до сега в живота си. И не го препоръчвам на никой от вас. Защото е отвратително, защото е ужасно, не е хуманно, античовешко е. Говорим за десетки изпити монстъри за седмица. Аз не знам кой ги брои. И около 15 часа сън за 7 дни. Работа. Благодарение на стотиците часове работа, които успях да вместя в една седмица, цели 2 издания на един ден всяка партия видяха бял свят. Но си заслужаваше. Това е като в казармата, не си спомняш. Там ревеш, че е много зле, като се уволниш, колко хубаво беше. За ваше огромно съжаление. Един ден всяка партия изигра ролята на много удобно извинение за последвалото ми ноторно известно несистемно ютубърство. За собственият ти мързел и липсата на воля и мъжество да се изправиш срещу проблемите. И началото на 5-я и последен за сега период в Лориното YouTube творчество. Вие как го качествате? Тази поредна творческа трансформация, състояла се в началото на 2022, бе обелязана от началото на нескончаем снимачен процес по нови и нови видеа, все по-дълги сценарии, 100 страници с документи и все по-комплексни сюжетни линии, които обаче така и не излизат извън пределите на хард диска. Там ще останат, вероятно. Още малко пропаганда. По името на един от героите на Гоголов, Мъртви души, така наречената Маниловщина, е бездеятелно пасивно мечтание и инертност. Ставаме и умираме заедно с нашите фантазми за живота, докато живота си минава. Ваене на пясъчни кули от слабоволни индивиди без качества и импулс за действие. Без воля, без дисциплина, без труд. Най-често маниловщината се поражда от слабоволие и безпринципност в условия на просперитет и комфорт. Пропагандата бълва. Живота е купон, забавлявай се сега. Каквито предоставя съвременната действителност. Тя е като блато. Тук потъваш с удоволствие, с комфорт. А в нашия случай маниловщината изглежда така. Опитвам да съм по-редовна в YouTube. И знаете, че не съм от най-редовните. Планирала съм толкова много видеа и за това ще се постарая за бъдеще да качвам по-често. Опитвам се да качвам по-често. Затова започвам да качвам по-често видеа. Просто искам да качвам повече през тази година. Но тази година съм си обещала, че ще успея да го кача. Но този път аз вярвам, че вие вярвате, че ще успеем. Не вярвам на нито една от тези думи. Само с мерак не става. Трябва и чолъм. Да и сложиме край на тази пропаганда. След качването на един ден всяка партия, част 2, в канала ми последва най-голямата до този момент дупка между две отделни видеа от близо 6 месеца. Имаме исторически минимум, както върви, ще слезем още по-надолу. Главата ми беше каша, в която постоянно чувах гласове.
тази цел трябва повече време за нея. Няма да успея, но важното е, че положих достатъчно усилия. Животът се състои не от усилия, от резултати. Ме интересува какво ти е струвало това. Искам резултат. Имам 3 дена. Ще успея. Аз лично съм много скептичен, че в рамките на 3 дни ще може да се подготви. Няма стане. Тя се седни на газа без извинение и почти да работиш. Ако не се чувстваш добре, просто не го прави. Къде ти е волята, къде ти е дисциплината? Аз повече не мога да продължавам по този начин. Мато това е дълго, това е бягане на дълги дистанции. Но трудно е. Няма да отидеш на мол, няма да отидеш на спа. И си седнеш на задника и... Това няма да се случи. Ще мреш ли или ще се бориш? Ще избута, ако може, защото аз не знам дали може. Очевидно, вие имате немощен социален и културен и менталитетен организъм. Изобщо не е вярно. Щом си в тая битка, ще я водиш. Не мога. Аз се чудя, още си жив. Чакай бе, ти къде си тръгнал? Това мекотело, то няма собствен гръбнак, то няма субектност. Като няма субектност, то не може да се противопоставя на нищо. Точно когато любовта към YouTube и Final Cut Pro бе разклатена, на хоризонта се появи и кандидат за нейното запълване. Наше село Кабел има, телевизия му викат. Добро утро от мен, уважаеми зрители! Добро утро от мен, уважаеми зрители! Добро утро от мен, уважаеми зрители! Историята е следната. Един слънчев следобед през август 2022 чайките чуроликаха поредната си нежна песен под стряхата на близките до сградата на БНТ дървета. Флора отиваше в БНТ, за да намери счетоводството, където трябваше да подпише няколко декларации. Усмивката й приличаше на добре асфалтирана магистрала. Оказа се, че в сградата на БНТ е имало ремонт, като счетоводството е сменило текущото си местонахождение и се е преместило на различен етаж. В стаята на досегашните счетоводители вече се помещаваха директорите на новини и актуални предавания. Неинформираната, както винаги, Флора се оказа точният човек на точното място в подходящото време. Ненадейно открехна вратата на бившето счетоводство и се озова в кабинета на шефката си. И това започва да изглежда като сценарий. Шефката ми, госпожа Мариела Драголова, ме видя и попита. Добре, защо си тук? Какво правиш тук? Обясни ми, че счетоводството се е преместило на друго място, като любезно ме попита как минава лятото ми. Разбира се, в традиционната Флора стилистика аз отговорих. Както една наша политическа партия има такъв девиз. Работа, работа и работа. Работа, работа, работа. Работа, работа, работа. Много жалко. Аз мислех някой път да те пуснем да водиш сутрешния блок, ако имаш време, но щом като имаш толкова много ангажименти в личния си живот, няма да те притеснявам. Чувайки това, аз веднага обърнах палачинката, разбира се, и казах: аз нямам личен живот. И смотолевих как всъщност преливам от свободно време. Чудя се какво да правя. Да, с удоволствие ще водя предаването някой път. Малко се изненадах, разбира се, когато разбрах, че под някой път тя има предвид утре сутрин. Но възможността не беше за изпускане, съответно се съгласих. 3 поредни дни ставах в 4 сутринта и бях ко-водеща до Симеон Иванов. След което дойде и следващото предложение. А какво ще кажеш следващата седмица да водиш самостоятелно сутрешния блок на Георги Любенов? Освен ако нямаш някоя почивка, де? Без почивка е основното правило. Почивката е за мъртвите. Без почивка. Отговорих аз, докато в същия момент пишех на приятелите си в груповия чат, че трябва да отложиш сегашните хедонистични мераци, за да постигнеш нещо след 2, 3, 5, 10 хода по-нататък. Да си водещ е уникално. Хубаво занимание, но не е лесно. Няколко дни по-късно, след тези няколко пробни ефира, моята шефка ме извика и ми каза: знаеш ли какво те очаква в обозримо бъдеще на работното ти място? И отговорът не закъсня. След новините в 9, най-често в този момент на нашето предаване, тук в студиото ще виждате Флора Стратиева. Тогава Флора се възкачи в ефир. Да е честито на пенсионерите. Впрочем, когато това се случи, моите родители най-после признаха, че имам истинска работа. Вече имаш договор и работиш. Това е успех за теб. На добър път в трудовата ти кариера. И все пак успя да докопа последният влак за Европа. През 2022 получих имейл от Европейския парламент с покана да отида на откриването на пленарната сесия в Страсбург. Аз съм бил гост, защото получих официална покана. Пишеше, че съм един от 10-те политически инфлуенсъра в цяла Европа, избрани да присъстват на събитието. Колкото и да е нескромно, но като признание и за приноса, мой принос личен. Запознах се с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Bulgaria is a wonderful country. I cherished it so much when I came visiting. Председателя на Европейския парламент Роберта Мецола. Задавах им въпроси. Всички тези неща, впрочем, може да ги видите във влога, който снимах от пътуването ми до Европейския парламент, който стана много як. Да благодаря на Брюксел. Не чакай, има един проблем.
Аз не съм го качила. Впрочем, в Европейския съюз има и едно нещо наречено европейски филмови награди, на които наскоро бях поканена. В знак на нашето стратегическо партньорство. На тези награди имаше 5 номинирани филма, като Европейския парламент избира 5 инфлуенсъри от цяла Европа, които трябва да интервюират режисьорите на тези филми. Обаче, пак публиката ще плати масрафа. Бях поканена да направя интервю с номинирания за Оскар режисьор Рубен Ослунд. Откликнах на поканата. Беше на рождения ми ден, 9 май. Съжалению, ден рождения, только раз в году. Получи се смешно. Това е доста яко преживяване. Реално снимах влог от там, който може би сте гледали. Бяха другари. Ох, трябва да спра да говоря на българи. А, чакай, и него не съм качила. Питам се защо? Но защо? Защо? За всичко е вина на капитализъм, специализъм, 4-те годишни времена, комшийката отсреща, но не и ти. Защо преди правех видео за това, че даскала ми в Англия ме обидил? За ученето и неученето ми за матурите? За това как си стоя вкъщи под карантина на Коледа? А сега, когато обективно казано живота ми е по-интересен от когато и да било, YouTube канала ми изглежда така. Помните ли малкото момиченце, с което започнахме видеото? Онова, което смени 6 училища за 12 години и в нито едно от тях не се вписа. Онова, което имаше 10 неуспешни опита да стане влогър преди да получи първите си няколко абонати. Онова момиче, което имаше толкова ниска себеоценка, че лъжеше за живота, почивките, вещите си, само и само да получи зрънце социална валидация. Това беше момичето, което създаде този канал и го разви. Някъде по пътя това момиче се промени. След всяко качено видео, всеки спечелен абонат, позитивен коментар, лайк, снимка или автограф със случайен човек по улицата. Обичам ми хора, тя ми е супер. Покана за участие, награда или изпълнена цел. 15 000 абоната, виждате ли? Това момиче започваше да вярва, че под слънцето в големия лош свят, в който 17 години за него бе отредена ролята на антагониста в историята, има и хора, които са склонни да викат за антигероя. За първи път то успяваше да спечели симпатиите на истински хора, а не фалшиви профили. И за да го направи, не му бе нужно да ходи на фалшива почивка в Дубай или да носи чанта Луи Вуитон, макар че, честно казано, би било хубаво все още, нали? Годините минаваха и това момиченце започваше да получава все повече и повече от живота. За много кратко време се случиха много ключови неща. Но промяната във външните обстоятелства не доведе до промяна във вътрешните възприятия. Когато се погледнеше в огледалото, тази вече 23 годишна ютубърка не виждаше нито абонатите, нито постиженията, нито добрите думи на хората по улицата. В нея продължаваше да живее същото 11 годишно момиченце, което стоеше само в тоалетната, подсушавайки сока от разлятото ледено сокче върху главата му. Затова и нашата пораснала лирическа героиня продължаваше да живее в страх, че още утре всичко онова, което изведнъж се бе появило през последните години, може да изчезне със същата скорост, която е дошло в мига, в който Господ осъзнае, че е сбъркал в раздаването на картите. И дойде момент, в който малкото момиченце, треперейки да не изпусне някоя възможност, забрави основата, върху която бе стъпило. Може и по-напред в историята да дойдем, в наши дни буквално. Това е сценария за последните 2 видеа, който е дълъг 71 страници без репликите на политиците. Някои научни дисертации са по-кратки. Снимките ми отнеха между 4 и 6 седмици, а обработката на двете, не се шегувам, засичала съм ги, над 1000 часа. Другари, нямам никакво намерение да спирам да качвам видеа, уверявам ви. Обичам това, което правя. Просто нещата, които искам да правя, вече са в пъти по-сложни, а аз съм в пъти по-натоварена. Въпросът е какво правим от тук нататък. На този етап е почти невъзможно да продължа да ги правя сама. Но повече с това в следващото видео. А сега окончавам тази безконечна дилогия. Това е тавтология, верно ли така съм го написал? Не можеш да окончаваш нещо, което е безконечно. То нали затова е безконечно, защото не можеш да го окончаеш. Завършвам това видео с едно обращение. Вие със сигурност очаквате весел край на приказката. Благодарна съм за всяка една възможност през последните 3 години, но смятам, че дължа извинение на моите благоверни YouTube абонати. Те са мои приятели, съратници, другари, които са с мен преди всичко това, от началото до сега. Без тяхната подкрепа също така нямаше да имаме и тия резултати. Къде е флора-ерата приключва днес? Ние се намираме на това, което се нарича приключване на старата епоха, а новата още не е дошла и ние се намираме някъде в междуцарствието между двете. Сега започва нова ера. Господин Певски, имате перфектна възможност. Ново начало без да рибете. Време е да последваме изолационисткия пример на колегите американци, да загърбим външната политика и да кажем заедно YouTube first! И да, ще има видеа в YouTube, но отговорът на вечния въпрос кога ще продължи да бъде когато тогава. Край!
как Федерико Феллини. Дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине. Хочет главную